Божие от сърце, искрена церемония, мини церемония, за да връча статуетката Златна роза за най-добрият пълнометражен филм. Позволете ми да поканя председателят на журито, носителят на миналогодишния трофей Златна роза, Стефан Командарев. Здравейте, брат! Няма да повтарям стенинир, но и за мен беше огромна чест и удоволствие да бъда в това жури. Благодаря на останалите колеги от журито. Нашата задача не беше лесна, защото, слава Богу, имаше много добри български филми. Но вчера, след 3 часа и половина дискусии, ние успяхме с консенсус да вземем всички наши решения. Много е важно тук, като наседне тези хубави, прекрасни български филми, да направят още една стъпка, да стигнат до най-важния си адресат. Това са зрителите и особено българските зрители, защото тези филми са част от културата и духовността на тази нация. За достоверен разказ на духовната самота и житейската безизходица на младия човек в България, силно актьорско присъствие и визуални решения, филма «Каръци» получава знакомо. Заповядайте, уважаеми колеги, да получите Златната роза на фестивала 2015 година. Заповядайте, господин Христов, заповядайте. Да, в историята ще пише Златна роза 2015 година, Тиренце, Кръци. Искам да благодаря на тази комисия, която пусна филма, одобри филма. Това беше на третия път. Искам да благодаря на Националния филмов център за поддръжката през всичкото време на снимките, че парите идваха на време и можеше да се снима. И да благодаря, естествено, на целия екип на филма, което сега модерно да се казва Team Spirit. Е, това беше действително Team Spirit. И най-вече да благодаря на тия двама души. Оператора Кирил Христов и сценариста и режисьора Лява Нанси. Моята област мога да кажа, че колегата, който получи операторската награда, е много добър. Я така благодаря много. За мен наистина това е много ценна награда и благодаря. И благодаря на всичките филми, които бяха тук авторите им. Семейни реликви е моят филм. И сина. Госпожи и господа, уважаеми колеги, скъпи приятели, може би забелязвате, че тук на сцената остана още една статуетка Златна роза. Тази награда е много специална. Аз лично много се радвам, че тя сега, след секунди, ще бъде връчена, тъй като аз имам удоволствието да работя в тази институция, за която след малко ще стане дума. Двете журита на 35-я фестивал Златна роза решиха единодушно да присъдят извънредната награда Златна роза за цялостен принос в популяризирането на българското кино
и организирането на 100 годишният му юбилей на Българската национална телевизия. Каня директорът на фестивала господин Иван Попиорганов да връчи наградата. Изключително съм развълнувана, това е една от най-ценните награди, която е получавала Българската национална телевизия. За мен е огромно удоволствие, че точно Иван Попиорганов ще ми връчи тази награда, защото това е генералният директор на Българската национална телевизия, който започна едно от най-знаковите предавания за българското филмово изкуство в БНТ 8 година. Тези турбулентни времена, които живее мисията на всяка една обществена медия, изключително важна, тя е да подкрепя българската култура, да бъде до вас създателите на българското кино, защото вие изграждате естетика, мироглед и възпитавате чувствителност и душевност. Мисля, че имаме нужда от всички тези характеристики. Благодаря ви. Благодаря на всички колеги в Българската национална телевизия, които бяха ангажирани с тези проекти и въобще пренасят духа на българското кино. И най-вече на Севда Шишманова, която е двигателя на тези проекти, двигателя на филмовия дух на Българската национална телевизия Севда. Благодаря ви, че да сте награди. Благодаря на зрителите на БНТ, на всички вас, защото без зрителите, дали са пред киносалоните, пред екраните в киносалона или пред най-големия киносалон Българската национална телевизия, това изкуство е невъзможно. Поклон пред вас! Скъпи приятели, уважаеми госпожи и господа, уважаеми колеги, вече знаем развръзката на Златна роза 2015 година. Остава финалът. Позволете ми за финални думи да поканя на сцената господин Камен Балкански, директор на Националния филмов център. Добър вечер, скъпи гости. Финалните надписи на 33-я фестивал на българското игрално кино Златна роза вече почти изтичат. Видяхме главните роли, тези, които първи минават в главните, в финалните надписи. Това сте всички вие, които спечелихте наградите на този фестивал. Остават и онези малки надписи в края на финалните надписи, които винаги минават под мотото «Благодаря». Благодарим на... И аз искам да изкажа моите благодарности на първо на колегите от Националния филмов център, които бяха така основните лица в сянка, но без които този фестивал няма да може да съществува. Освен това искам да благодаря на нашите съорганизатори, на Българската национална телевизия, на Общината във Варна, на Министерството на културата и на всички, които подкрепиха този фестивал. Очаквам ви с най-голямо нетърпение до година на 34-я фестивал Златна роза. На добър час и много публика на тези, които спечелиха наградите, а и на всички, които направиха тази конкурсна програма толкова динамична, толкова емоционална и толкова оспорвана.
На добър час и хубава вечер на всички. Това беше всичко за днес на тази скромна церемония. Нека след броени минути да се насладим на спечелилия филм Кърци, Златна роза 2015 година. На всички вас, колеги, много така творчето вдъхновение за това, което предстои за напред. Приятна вечер, да се наслаждаваме на хубавата Варна и наистина усмихвайте се повече, изглеждате по-добре така. Благодаря ви, довиждане, всичко добро!